ме питат, не съм ли бил най-младия, не виждаме други млади хора, но идеята ми е така, че там протестиращите не са наши врагове. Това са нашите деца, нашите приятели. Те са объркани в момента от бруталната пропаганда, собственост на пропагандната машина, собственост на Бойко Борисов. От сутрин до вечер тая машина рекламира колко ние сме тъпи и колко там трябва да отидем, защото да бъдем модерни и умни. В момента ония протест е един най-скъпо рекламирания продукт в България. Той е по-рекламиран от Данон, от Кубети и от всичко друго. Защото тези собственици, които искат да станат отново собственици на държавата, те знаят, че ще изкарат много пари от европроектите и за тях това се струва да пускат толкова пари в медиите си, за да се рекламират идеите. На всички не е ясно, единствено на някой дебил не трябва да му е ясно, че ако Орешарски падне в момента, идва Бойко Борисов на 100%. Искате ли Бойко Борисов да се върне? Само ще ви кажа нещо. Той може да открадна парите ни. Може всички не да страхме от това. Но няма да ни открадне ташаците и ще се борим до дупка с него. Знам, че може да е грубо, но само символици ще мине през нас. Няма да оставим това в неговите ръце. Повярвайте ми, не само възрастните хора са на това мнение, има много хора, които ще застанат зад каузата. Просто в момента е много непопулярна идеята, защото цялата медия, ако стои за оная кауза, я рекламира и я поидисва в цветове, и я прави толкова флеши, модерна, много умна. И там за прилича на България търси талант. Там всеки артист, който няма сцена, отива там се покаже магариите. Няма лошо. Няма лошо. Това е демокрацията. Нека да бъдат там. Но оставка на Орешарски няма да има. Това съм убеден. Те също имат правилни идеи и каузи. Да, това са наши приятели. Имам приятели, които правят едни от най-забавните неща там. Те слагат на едно място ГЕРБ, БСП, ДПС, всички. Странно защо по BTV, Нова телевизия, така леко се измества кадъра нагоре и ГЕРБ само не се вижда. Те самите са отвратени от вас.